Мале, сега едно кара нещо такова. Не, да развито колело. Да. Паш ли имам? Да, бе. Така по-лесно ли? Това много пробва нито. Това си превай всичко. Ще превиш. Ей, Мита, къде не правя да голова? Ами? Не знам. Де я? А, да ми продадеш предната гума. А? Да ми продадеш предната гума, не ти трябва. Сега правиш клип, нали? Да. Еле, мана, какво голямо обличение да оказва предната гума. Е, така мога да иди до София, е. Никакво уморен чувство, абсолютно никакво. Искам аз да пробвам. Искам аз да пробвам. Ма това за първ път го карам така. Не са те било страх? Не, не ми е било страх, но ще ме да са направим така. Темите, оня, слухи, дали мога така, а? Не знам. Ти пуши не натискаш задна спирачка, бе. А? Пуши не натискаш задна спирачка. Аз ли? Да. Е, няма че събрам назад. Това си сега ще карам две дни. Ай, надолу не мога сили, защото ако стане беля, знаеш ли ще стане? Пребеше колело и всичко и... Трябваше като има повече хора това да стане. А, ние сега правим пробва. Седи аз да пробвам, седи! Тега, тега, не дай долу, мод! Аз стига ти толкова.